ме гледате, аз съм Monster Gamer и днес играем в Magmacraft и в този епизод само ще ходя да се бия, защото искам да се бия. И да видим, да, те само диамантени. Да, къде е? Имаше един Дани Проц, ела, да се бием. Не знам той къде, но тия са диамантени и не искам да се пия с тях. Ами то, ако го удара, какво ще стане? Освен, че мога да го убия. Къде е той, бе? Аре, бе! Знаеш какво? Аз скачам. Скачам да се бия. Ти ако искат да идват. Голям има желание. Искам да рестопали да мъж. Те ги знам. Shadows. Те ги знам фри тъпъв дъма. Те ги знам. Веднъж се бях хванал на един такъв. Сега тук е така, ще си подредя малко темите. Така и през тъпа при дъма. Сега ще го запишем на живо. Да, ето. През тъпа YouTube. Да, аз какво ви казах? Елате на през тъпа YouTube. Снимам. Така, да видим. What? Някой ми е купил кожата. Я чакай. Foam. Така. Сега нека зарадим, имам ли кожа? Да, имам. Така. И ще зарадя. Тук не мисля да сложа два честа, но само мисля. Диаманти! Къде имате диамантената кирка? Тази верно си остави в честа. Тук са ми главите. Сега да си ги оставя в един честовете. Къде беше? Не. Ето ги. Извинете, просто нещо ме боли гърлото. И заваля. Кой иска ти? Аз ще ида на PvP. Да, или пък може да отида на Mini-Games. Не знам. What? Забравих, че тук може да щупя и... Това ще хвърля ли? Аз забравих да си да водна. Затова... нещо ще отида на спаун. И ще ходя на Mini-Games, да видя какво става там. Защото мисля, че имаше Mini-Games. Какво е? Сериозно? Никой ли портал не е отворен? Какво е? Skyblock. Какво пише? Очаквайте скоро. Явим там. И там е отворено, и там е отворено. А това какво е? Events. Какво пише? Всички налични евенти. И това там е... Това тук е Shop. Всичко нужно за един истински гадж. Да видим. И най-накрая го отвориха. Така. Диамантите колко струват? Аз ги продавам много по-ефтино, бе. Да. Защо да си продаш един диамант? Това е много логично. Има спаунер! Добре. Какво е това? Вижте каква е тая цена. Тук има егове. За адмишоп. Не се разпродава. Има ли на куче? Куче! Искам на куче, бе!
Не, няма на куче, не. Да. Шанс. Така. Тук малко ще поразгледаме шопа. Да видим нещо нужно, което ми трябва. Мога да си го взема? Чакай. Това. Защото ми се стори, защото в чата ми изписа You can sell. Да, ти. Си викам. Кон. Какво прави тук? Не мога да си го опитам я. То така няма нищо, което да ми трябва. Всичко си имам, освен на ние неща. Ендър честа. Колко струва? 800, аз колко имам? 2100. Малко е скъпичко това. По-добре сам да си го дам в армия. Не ми трябва ендърмен, който не знам откъде ще го взема. И стълбата! Аре, искам някой на PvP-то. Искам някой да се бия. Нещо, ще си взема бронята. Ще си взема малко храна и ще ходя да се бия. Храна. Надо 4. Айде 4 пържоли си взема. Взема си тази броня. Меча. Ще ходя да се бия. Хора, PvP. Така. Добре, това само реста по томбола. Тегли томбола, няма празнувате и се забавлявате. И тук няма хора. Добре, къде са всички? Там има. Това си енчант. Аре, се бием. Аре, бъзлял. Да, никой не иска да се бием. Може да има някой в дупката. Сега ще проверя. Не. Диаманти. Бе, мен е много странно. Защо няма диаманти в Overworld-а? Има тук. Където има... Супер. Чест. Да се спална ли коня в къщата? Се чудя. Не. По-добре не, защото вземе да ми го убият. И не знам какво да правя в този епизод. Няма никой. Защото е сутрин. Аре бе. Така. Аре, да се бием. О, този меч. Ау. О, виж колко ми свали, 3 сърца. 3 сърца ми наби, бе. Ти гадино. О, той бяга. Бягаш ли, бе? Приятел? Бой! Аре, искам един! Искам айтами, бе! Искам айтамите! Yes! Успях! Убих го! Взех най-якия меч! Yes! Рект! Така ми е най-сигурно. Аре, бе, как също съм в битка, бе? Никой няма бие мене. Окей. 5 секунди. Явно спечелихме нещо от този епизод, който си струваше. И, лагът. 3 плюса. Опа, чакай. Така. Най-накрая спечелих нещо. Загубих толкова много айтеми, но си струваше. Сега си го оставим този меч в този чест. Така. Ябълки даже съм спечелил това. Благодаря. Имам и глава. Бум. Колко време е този клип? 9 минути. Ще ходя да видя още на PvP-то дали има още някой. Има ли някой тук за битка?
някой? Не. Еми. Какво се прави? Еми, мисля от това да е за този епизод, хора. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, харесайте, абонирайте се и до скоро.